Математиката започва с наблюдения на природата и събиране на факти. Старите цивилизации създават основите на математиката. Таблици и записи от миналото разказват историята на числата. Тази база познания е основата на съвременната математика. Математиката се развива през вековете с нови идеи и концепции. Постепенно математиката става не само наука, а и изкуство. От 6 до 5 век преди новата ера, елементарната математика започва да се утвърждава. Основните понятия, изучавани в училище, произлизат от този период. Това е времето на велики умове като Евклид и Питагор. Те поставят основите на алгебрата и геометрията. От тогава до сега, тези концепции стигат до основата на съвременната математика. Елементарната математика оформя начина, по който разбираме света. 17-18 век е период на революция в математиката. Тогава възникват много нови концепции, като основна се явява идеята за променливи величини. През това време математиката става все по-сложна и абстрактна. Съвременната математика обхваща множество области и приложения. Математиката днес е навсякъде около нас. Тя остава ключов инструмент за разбирането на света.